Здравейте, честита нова година и от мен. Днес ще се занимаем с разследвания. Разследванията на една агенция, която е изключително храбра в своето съществуване, тъй като прави такива неща, които никой друг в България, журналист или медия, не е успял да направи. Под угрозата на съдебни дела, ако не е и нещо много повече. Поканих един от журналистите на агенция БЪРТ, Димитър Стоянов, за да поговорим за последните разкрития, които те направиха. Здравейте, господин Здравейте. Стоянов. Тъй като нещата, които ще говорим, може би някой би се засегнал, аз предоставям нашия ефир на живо сме. Телефонът може да бъде изписан, т.е. този, който, ако някой се почувства засегнат сега в ефир или по-късно, утре, други ден, когато пожелая, би могъл да дойде и да се защитава. Сега започваме от най-интересното напоследък, което вие разкрихте, защото вашите разкрития са многобройни, можем да говорим цяла седмица, е за това, че партията на Кирил Ясен плаща огромни суми, общо 100 000 долара на една американска лобистка компания, много известна. И това хвърли България в последните дни, вашето разкритие, в догадки, защо това се случва. Аз ще покажа всъщност от вашия сайт снимки, които показват не само самия договор за сключване на лобистката, нали, услуга в Съединените щати, но и човекът, който представлява тази фирма, Манатус и Манатус. Кажете сега, това е публично, ето го човека, това е публична информация, вие я видяхте. Точно така, да. И какво си помислихте? Първо трябва да отбележим, че в връзка с американския закон за лобизма, който е федерален закон, има регистър на така наречените чуждестранни агенти, които лобират в полза на един или друг търговски или в случай политически субект. За това разкритие персонална работа на колегата Танас Чубанов много стриктно иска съдържим този регистър на лобистите, защото постоянно там го наблюдават. Това е нашата работа. Да. Ние правим освен разследване и журналистика на данните. Дейта журнализъм. И той е един от регистрите, които ние следим. Там при всеки трус в държавата, или почти при всеки трус в държавата, ние някой виждаме тичър. Някой, който си наема лобист. Да, за да се спасява. Историята с лобистите започна доста отдавна, преди около 2 години, когато този млад евроатлантик, може би вече не толкова млад, Делян Пеевски, син е крупния лобист Антони Подеста. Антони Подеста беше в екипа на Хилари Клинтон, когато тя загуби като кандидат за Белия дом, за президент на Съединените щати от Доналд Тръмп. Като цяло около неговото име има страшно много конспиративни теории, но е факт, че той има лобистки договор с господин Пеевски, или към този момент имаше, към момента на публикацията. Има компания с един от приближените до господин Пеевски адвокати, господин Мондешки. Тази компания е регистрирана в България и е отразена. Нейната регистрация е отразена в българския търговски регистър. И това за нас беше индикация, ред флаг, както обичат да казват. Какво означава тази точно лобистка фирма, която е наета от Пеевски и другата, която е наета от Кирил Ясен? Какво казва фирмата като съдържание? Смисъл, има ли значение с какво тя се занимава? С кои са и другите партньори? Вижте, според вас? Обичайно лобисти стават хора, които са били високопоставени чиновници в държавната администрация. Бивши директори на ФБР, на ЦРУ, на специални агенции, адвокатски кантори, въобще влиятелни хора. Които могат да се обадят на високостоящи лица? Не, не си го представите така. А как?
като цяло лобизма в Съединените щати е защита на публичен интерес през защита на някакви частни интереси. Не е корупция. Не е официална корупция. Самия факт, че той е светъл и че е ясно поставен, не е нещо, което е задкулисно, означава, че не е корупция. Го извежда от тази хипотеза за корупция. Да, добре, той е някаква възмездна сделка. Къде отиват? Парите, които дават ППДБ, например, на тази голяма фирма, която вие изобличихте във връзка с руски фирми и банки. Те са били лобист на ВТБ. Една банка, която е сочена като банката на КГБ, банката на Путин, банка, която имаше много сериозни интереси в България. Добре, но тогава може ли... Ние знаем на ВТБ друга тема. Може ли вижте, и това да засегнем, но... Погледнете така. Лобиста сам по себе си е своеобразен посредник, който отива при някой конгресмен, при някой сенатор или при друг високопоставен политик. И му плаща от тези пари. И му плаща от тези пари, но не просто му плаща, а му плаща за да защити интереса на американския данъкоплатец през интересите на лицата, които той представлява. Ами ако тези интереси не съвпадат? Ако тези интереси не съвпадат, тогава на лобиста му е спукана работата. Когато казахте крупна сума, сумата, която е платена от Продължаваме промяната, не е крупна. Дано не греша. Не е крупна за американските стандарти. Те за нашите стандарти не е крупна. За мен до някъде е проблем, че е платена от партийната субсидия. И не знам доколко е законово регламентирано партийната субсидия да се харчи за лобизъм. Тази сума като обем е пренебрежима, тя е смешна. Пак ще повторя, доколкото си спомням, ако не греша, само първата част, първото плащане на Делян Пеевски към Подеста, да, беше в рамките на 500 000 евро или долара. Mm-hmm. Нали, около него гравитираха доста други хора. Мисля, че Велико Желев имаше такъв договор с Подеста, Кирил Кленовски, един широк хора, кръг хора, които са свързани с Пеевски, с Христофор Самонатир и Стаки. Което е много тревожно. И виждаме, че те са платили някаква сериозна сума, за да бъдат представлявани от Подеста и не виждаме някакви съществени... Напредък. Някакъв съществен напредък. Не виждаме Пеевски да е изведен от списъка Магнитски, нещо, в което аз не вярвам, че ще се случи. Казват, че човек никога не излиза от Магнитски, ако е веднъж е попаднал. Ако е директен обект на санкция, ако не е свързано лице на някой, който е санкциониран, до тук аз не знам за случай, при който някой, който е директен обект на санкция, е излязъл. Да излязъл. Обаче този лобизъм на Пеевски може да означава... Добре, Магнитски си стои, но ние ще си затворим очите от страна на американците и ще го оставим той да управлява държавата. Ето това е лобизъм в действие. Първо, аз не мисля, че в момента Пеевски управлява държавата. Това е повече поза. Държавата се управлява в ситуация на взаимно извиване на ръцете между три конкретни политически субекта, между коалицията ППДБ, ГЕРБ. Вие смятате, че има паритет между тези политически субекти? Защото аз не виждам. Имаме едни динамични коалиции. Динамични мнозинства. Какво имам предвид? Когато има надделяващ интерес за ГЕРБ във връзка с една реформа и за ПП, тя може да мине и без гласовете на ДПС. Когато всичко е... Да, но имам предвид случай за случай, кейс така, by кейс. Борисов и Пеевски задкулисно бяха заедно и преди тази коалиция. Сега просто Асен и Кирил се договориха с тях и излезе всичко наяве. В смисъл, комбинацията излезе наяве. Ще направя много оговорка. Нищо различно няма. Лично за мен тази коалиция е неприемлива, но не е неразбираема.
Нека да кажем, че днес държавата не се управлява по начина, по който се управляваше във времето, в което се управляваше от Певски, от Борисов. И тя не се управлява по този начин, именно поради угрозата от допълнителни санкции към Борисов и към Певски. Защото Магнитски далеч не изчерпва инструментариума за санкции на американската държава. Далеч по-зле може да бъде. Има случаи, когато разни хора ги измъкват в оранжеви костюми. Никой не е застрахован от тази хипотеза. Нека не забравяме, че относно Делян Пеевски имаше едни доклади. И на турските служби, и due diligence доклади. Но вие помните ли, че американците бяха правили някакъв доклад за Борисов едно време? Това не е на... Говорим за доклада на Congressional Quarterly, което не е институционален доклад. Mm-hmm. Това е доклад на издание на медия, която, разбира се, има своята тежест. Но ако си спомняте грамите WikiLeaks, те звучаха последния начин. Борисов е свиня, ама е наша свиня. Един от големите проблеми на американската политика е, че се залага на хора, които явно са компрометирани, тъй като към момента няма някой, който да е подходящ да е под ръка, като казуса с Тито. Да. И Борисов, поне според мен, беше надминал Тито по... С Тито това ще да бъде, харесван. Той успяваше да подарява български овчарки на Путин, да се снима с Тръмп, да купува изтребители, да строи за българска сметка газопроводи на руската държава. Въобще той беше един... Той беше еманация на балканския тарикатизъм в времето, в което той беше премиер. Така. Сега обаче нека да се върнем към този лобизъм. Да. Тъй като е много важно да разберем защо ПП го правят това, Кирил и Асен. Защо им е да хвърлят тези пари? Ето какво пише в закона. Въпросът е законно ли е да правят това от една страна. Според закона за политическите партии, цитирам, политическите партии разходват средствата си за подготовка и участие в избори, за осигуряване на работата на партийните структури, за организационни разходи по провеждане на мероприятия, за други присъщи за дейността на партията разходи. Договорите за реклами обаче трябва да се публикуват, а те не направиха такова нещо. Така, сега... Те се опитаха да мине... Договор с лобист не е договор за реклама. Добре. Кажете законно ли е сега това? От гледна точка на България. Аз не съм специалист по закона за за политическите партии. Като цяло... Защото субсидиите полето, са наши пари на данъкоплатците. Така е. Полето, за което се разходват парите от субсидията, то е доста витиевато и широко отразено в този нормативен акт. Грубо казано, основната задача на политическата партия е да прокарва някакви политики. В този ред на мисли, те ще кажат, че са платили тези пари в опит да прокарат някакви политики, които имат отношение към функциите на българската държава, но те са го направили на партийно ниво. Чисто формално, аз не считам, че би могло да бъде обявено за незаконно, въпреки че прокуратурата прави чудеса. Тук въпросът е друг. Дали е законно, дали не е законно, ще кажат компетентните органи. Според мен няма проблем с закона. Но този въпрос е отворен. Аз не съм истина от последна инстанция. Добре, тогава проблема е обаче друг. И Атанас Чобанов каза и при Сашо Диков преди два дена, че е много подозрително. Точно, това е много подозрително. Защо е подозрително и какви са хипотезите тук да уточним? Обичайно, когато някой има проблеми, той се наема лобисти. Кой е наемал до тук лобисти? Нали, мнозина са наемали, но това са Пеевски, хората около неговия кръг, Думовчиев, аз даже ще покажа Ковачки, на вашата публикация тук. Да, Петя Славова, Ковачки, все хора с очевидни проблеми. Иван с българското... Ангелов с пилето. Пилето, да. Английски учетата. Те хора, са наймали които... в САЩ лобисти.
Защо? Защо име пък на тях? Еми, ето очевидно, за Пеевски имаше яснота, че той е плащал такса спокойствие с оглед на тези доклади на ислямска държава, на ДАЕШ. Значи той се явява в качеството си на спонсор на тероризм. И това за него е проблем. Тези доклади, изготвени от турските служби, но не само от тях, те генерират за него проблеми. Той плаща на лобисти, за да се докаже, че той има действия, които са и в полза на американската държава, респективно на американските граждани. И това, че той е поддържал по един или друг начин, било той с такса спокойствие на терористична организация, това е факт, който има много по-малка тежест от онова, което той всъщност прави, за да защити демокрацията, свободата и други такива разтегливи понятия. Това, че Певски е плащал на ислямска държава такса спокойствие? Това е казано многократно, писано е в доклади за контрабанда. По нашите медии? Това е писано и в Биво, и е писано в Бърт. Да, само при вас. Ами, не забравяйте, че Певски в един момент беше монополист в печатните издания, едва ли не. Много малко от печатните издания не бяха негови. Освен това, той е един съществен рекламодател. И с тази политическа власт, която е концентрирана в него, той е способен да редактира. Певски, да не би да ви съди за тази информация. Ми той малко е пропуснал да ме съди за тази информация, да съди екипа ни. Първо, защото това е официален доклад. И той не е таен. Той е публикуван този доклад. И вие сте го цитирали? Ние сме го цитирали. Отделно има срокове, преклузивни срокове, в които той може да потърси отговорност за неговите нарушени права. И той е пропуснал тези срокове. Добре, обаче, Пепе, твърдят, тук един-два пъти се промушиха съвсем случайно така някакви реплики от тях, защото никой не повдига тая тема сериозно в медиите, откакто вие я публикувахте, с изключение на Сашо Диков, до тук, до колкото аз видях. Но става дума, Пепе твърдят, че няма нищо особено в този лобизъм, че те работят за българската държава, ще работят с тези пари, а не се чувстват заплашени, застрашени от нищо. Какво може да е истинската причина? Много, много неща могат да бъдат притеснителни за ПП и за политиката, която те водят. Кажете какво? Например, дерогацията, за която ние си говорихме преди началото на предаването, да. За монополния дял, който държи Лукойл в складовете за горива и като производител на горива. Сега искам да ви попитам да разясним малко тази история. Николай Василев каза преди, струва ми се в едно интервю преди два дни, бившия премиер Николай Василев, че дерогацията и въобще цялата история с Лукойл, в която на пръв поглед ППДБ показва, че искат едва ли не да ги изгонят, но на втори план се оказва, че съвсем не е така. Например, Росенец, щяха да ги гонят от там, от това пристанище. Чакайте, има решение на съда. Има решение на съда, което в момента препятства изваждането на Лукойл и отнемането на концесията им за Росенец. Това какво означава, че Лукойл си остава там, където си е бил? Не. При добро желание, този акт би могъл да бъде евентуално саниран. Може да се издаде последващ акт с други мотиви, който да бъде по-административно издържан. Обаче дерогацията било голяма далавера, каза Николай Василев. Кой съм аз за спор с Николай Василев? Все пак той е един от водещите икономисти в тая държава. Той каза, че тази дерогация направена с цел да се облагодетелства Лукойл, а не да се намали цената за населението, както би трябвало. Не знам дали ви направи впечатление, но от момента, в който ние заговорихме за отмяна на дерогацията, поне с 20% паднаха цените на горивата, на масовите горива. Което за мен беше смущаващо. Защото няма някакъв срив на борсовите цени на петрола, няма нещо, което радикално да е различно в икономическата ситуация, но цените на горивата паднаха.
И сега може да се намерите и дизел, и бензин под 2,50. Каква е далаверата на тази дерогация? Официално в първите 6 месеца на войната, войната на Путин в Украина, ние бяхме един от основните доставчици на горива за украинската държава. Всъщност това показва колко абсурдно е всичко, защото Лукойл, който работи приоритетно с руски петрол, произвеждаше огромни количества гориво, които заминаваха за Украина. Постфактум Украина се намери други доставчици на бензин, на дизел и на керосин и така нататък. Докато ние бяхме основни доставчици на Лукойл, на Украина, за Европа, която подкрепя Украина в нейния опит да съхрани своята независимост, да стане част от Европейския съюз, борбата с корупцията и така нататък, имаше логика да допусне подобна дерогация. Сега, в момента, в който ние не сме толкова ключов и не сме толкова значим доставчик, или по-скоро Лукойл не е толкова значим доставчик на гориво за украинската армия, за украинската държава, дерогацията сякаш не е толкова необходима. Къде е далаверата? Ние поддържаме относително по-ниски цени на масовите горива, отколкото съседните нам държави, отколкото в Европа. За разлика от 2014-15, когато можеше да се заредите за 1 евро или 2, мисля, че беше 1 евро, говоря по спомени, в централния, в Западна Европа дизел, а тук гонеше около 3 лева, поради факта, че Лукойл беше монополист. Имаме правила. Далаверът е, че Лукойл задържа монополната си позиция в България, държи 93% или доскоро бяха 93% от данъчните складове в държавата и произвежда гориво, снабдява основните вериги, бензиностанции. Ако ви искате да внесете от някъде гориво, не можете, защото нямате достатъчно данъчни складове да го съхранявате. Лукойл няма да ви даде под найем такъв склад, защото разбивате техния монопол. Лукойл успява да потребява изцяло руски петрол и всъщност ние финансираме войната на Путин в Украина. Това означава... Това е далаверата. Добре, обаче вижте сега какво се получава, че ППДБ са наели една фирма, която е лобистка фирма, която е наречена Кремълската лобистка фирма, да ги спасява, защото имат, тук са объркали нещата с дерогацията и американците са разкрили тая далавера. Вижте, като цяло, защо ППДБ са наели, всъщност ППГ е наело, ДБ не са, защо ПП са наели лобисти, само можем да предполагаме. Имайте предвид, че ПП са относително млада политическа формация и в своите политически действия те са, нека да не използвам думата маргинали, но те са политически много неловки. Често правят действия, които пораждат дори международни скандали. Тоест нещо наивно правят. Обаче... Те са едни доста големи наивници. Вижте, да, сред техните депутати има някои много забележителни фигури, но има хора, чието биографии са стажант в адвокатската кантора на тати, икономически сътрудник в фирмата на Леля, нещо от този род. Да, разбрах. Сега в афера пише, че истинската цел на лобирането на ПП в САЩ е уреждане на прием на Денков при Байден и прецакване на ротацията. Тоест, Веселина пише на практика, че това са едни пари, които да се дадат на американци, които да уредат премиера Денков да влезе при Байден, това да му подсигури бъдещото премиерство и да не се направи ротацията. Тоест, да се прецака Габриел и Борисов, пише тя в прав текст.
Веселина Томова е много често много добре информиран източник, но понякога е писател-фантаст. На мен не ми звучи логично. Защо? Защото според мен умишлено ПП-ДБ поискаха този мандат, тази част от мандата, първите 9 месеца, защото през март месец тази година се очаква най-сериозната рецесия. По-трудната част от мандата. По-трудната част от мандата е горещ картоф, който трябва да бъде съхраняван някакси от Габриел. Габриел е един чудесен пример за европейски политик и европейски чиновник, само че те няма опит на местно ниво. Българската политика не кореспондира много с правилата, които има в Европа. Нашата политика е нещо средно между традициите на азиатската диктатура и посткомунизма. Ние не сме, ние сме пример за това как една съвсем некачествена политическа класа проваля една държава, членка на Европейския съюз. Така, сега обаче последна хипотеза. Възможно ли е те да ПП чрез тази лобистка фирма просто да изнася капитал, който да усвои? Много е, много е минимален е сумата. Този капитал. Вижте, в ПП наистина има, и в ДБ, но в ПП има богати хора. Хора, които са успели с бизнес начинания, преди имаше повече в началото, някои от тях се оттеглиха. Техен министър беше собственика на Еконт. Да. В ПП има успели бизнесмени. Самия кмет на столицата е един много успял бизнесмен, независимо от първия милион. Това са пари, които са джобни. Разбрах. Кажете ми сега, какво мислите вие по тази нова, така, нов скандал, който се разбра покрай влизането ни в Шенген. Оказа се, че България е включена в списък за сив списък за пране на пари. Ние сме и финансиране на тероризма. Вижте, ние сме една от топ дестинациите за пране на пари и за... Какви пари прем сега, според вас? Трябва да навляза в текущи разследвания, което не искам да правя. Но... Финансиране на тероризъм. Преди малко ви споменах за... Русия. Не само Русия. Пак ще кажа. Доклада за Пеевски. Това е само един от много примери. Тероризма има различни форми и има различни прояви. Когато говорим за тероризъм, не може да говорим за Ислямска държава, може да говорим за Хизбула, може да говорим и за Донецката и Луганската народни републики. И това все ще бъде валидно. Да, България има достатъчно много податки, че в България се перат пари на терористи. Че България е едно чудесно място за такова пране на пари, каквото е Дубай, например. Вие правите разследвания за това сега? Работим по тази тема. Рано е да споделям повече детайли. Но този списък, според мен, е напълно адекватен. Всяка държава, в която има силно изразена олигархия, в която има срастване на организираната престъпност със съдебната и с политическата власт и с изпълнителната включително, всяка такава държава е чудесно поле, чудесна среда за пране на пари. Ако започнем да изреждаме големите случаи с пране на пари, по които му осъдителни присъди, то остава едно дело Амигос. На времето, с много усилия, прокурора Божидар Джамбазов успя да постигне осъдителна присъда там. И това беше чудо в очите на повечето от нас, от криминалните журналисти, които следяхме този казус. В България, поради неподготвеността, поради неспособността и поради корумпираността на правоохранителните органи и на прокуратурата, а вероятно и на някои съдебни състави, ние нямаме успех в борбата с организираната престъпност, и респективно нямаме успех и с прането на пари.
бидейки такава корупционна среда... То свързано ли с властта? Винаги свързано с властта. Прането на пари по същество е вкарване в граждански или в търговски оборот на средства, които са придобити по престъпен начин. Това е прането на пари. И тези пари трябва да изглеждат като легален приход с платени данъци, за което, разбира се, не се плащат данъци, на някого. Ето, казуса с къщата в Барселона. Там имахме един ревизионен акт на бащата на Борислава Йовчева във връзка с неплатени данъци, една крупна сума, мисля, че беше около милион. Той си плати данъците, ревизионният акт падна, никой не го пита за произход на парите. Това по същество се прене на пари. Ние не знаем какъв е произхода на тия средства. Той човек, който е водопроводчик, как ги е изкарал тия пари? Сега ще ми разрешите да пусна само няколко секунди от изказването на Бойко Рашков, когато стана министър, за да си припомним това, колеги. С нещата, които са изпратени, с снимков материал и с заключение, че според тях по отношение на тази къща там най-вероятно се касае за схема за пране на пари. И за голямо съжаление там се споменава името на бившия министър-председател Борисов. Като какво? Се като какво? В тази връзка. Ама какво? Негова собственост? Той ли е правил пари? Какво? Обвинение конкретно няма. Това е, което пише там и това ви казвам аз. Ако сте изпратено на вас, а не на... Така, значи, това са испанските документи, които Бойко Рашков получава и той казва какво има в тях. Да, постфактум ние се запознахме с тези документи. Всички ние, понеже този... Това досъдебно производство беше входирано в парламента, в деловодството на парламента. Разглеждано, така или иначе, прекратено. Прекратено. По отношение на Бойко Борисов. Това стана в момента, в който Борислав Сарафов замени като временно изпълняващ дейността главен прокурор Иван Гешев. Преди това изтекоха едни разговори, в които Кирил Петков обясняваше колко е опасно да се влиза в коалиция с ГЕРБ, защото тук виж, някой ще си помисли, че ги изпират. Да. Ама те нямат друг изход. А пък то изпирането вече се случи. Освен, че е прекратено делото за къщата Барселона, има и други... То само по отношение на Бойко Борисов. Има други лица, по отношение на които разследването продължава. Ще си продължава сигурно дълго време. Други прекратени дела сега, откакто... В изобилие са дела. Така, това разследване по сигнала на Васил Бошков за подкупа, за подкупите давани от него по отношение на към Влади Горанов и към Бойко Борисов. Аз ще пусна, докато вие говорите, кадър от разговора последния преди две седмици на Генка Шакерова с Васил Бошков, където той обяснявал за пореден път. Защо при такива очевидни свидетелства... Между другото, тук стана ясно в този разговор, че 80 свидетели са били разпитани. Вижте, беше прекратено. Самия факт, че Горанов е в Магницки, свидетелства, че българската прокуратура явно не разполага с достатъчно данни, но едни чиновници в финансовото министерство на САЩ пък разполагат с достатъчно данни, че той е корумпиран. Че той извършва неправомерни действия и затова той е санкционира. Той е в същата ситуация, в която е Делян Пеевски. Всъщност от целия Магницки към днешна дата има две шумно звучащи имена. Бяха три, но очевидно Васил Бошков не е в силна позиция в момента. Той каза, че нямало да обжалва решението за прекратяване. Има някаква правна логика да не го прави с идеята, че тук виж прокуратурата може да го възобнови при събиране на нови доказателства. Тоест по-добре да не обжалва, защото иначе ще прекрати. Аз не го разбирам така. Той има две стъпки. Първо трябва да
атакува това решение пред горестоящата прокуратура, после трябва да го атакува, ако тя потвърди горестоящата прокуратура, по съдебен ред. Може би вече Божков иска да си замълчи и да го оставят на мира. Възможно е Божков да е направил някаква сделка, защото той вече е тук. Ясно, че е сделка. А това се личи по факта, че се върна. Вижте, няма как да знаем какво е станало, но изглежда като да е сделка. Изглежда така, да. Изглежда така. Сега да ви попитам за друго. Какво стана с кючетата и пачките? Тъй като имаше някакви експертизи, че тези снимки са фалшиви, че те са нагласени. Това не е така. Тези снимки, те са проверявани от нас. Имаше експертиза, която казва, че в една от снимките има намеса. Знаете ли, държавното обвинение, когато му изнася, че те експертизите, тъй както дявол Евангелието. Спомням си, че преди време един предходен главен прокурор, Сотир Цатуров, беше обявил, че записите от Янева Гейт са манипулирани, но така и не показа експертиза. Ние тогава платихме някаква колосална за нашите възможности сума, за да поръчаме експертиза в най-реномираната криминологична лаборатория, която се занимава с изследване на звукови файлове. И тази експертиза категорично свидетелства, че тези записи не са манипулирани. Ясно. Че те са автентични. По същия начин стои въпроса с снимките. Знаем, че при една от снимките има някаква намеса, но при останалите няма. Проблемът е, че ние имаме предмети, които може би са резултат от някаква престъпна дейност, но ги имаме на снимка. Ние със самите пачки, със самите кюлчета не разполагаме. Дали те са били занесени там? Дали са били направени точни копия? Защото разгара на този скандал, Гешев се опита да обяви, че купюрите са фалшиви, че няма такива купюри. Само, че се оказа, че има такива купюри. Да. Говоря за банкнотите от по 500 евро. Mm-hmm. Имаше някакво разминаване. Да, спомним и то поради си, документална да. Грешка, според мен, допусната при запитването към австрийските власти. Но и това е прекратено. На снимките номерата на банкнотите са действителни банкноти. Въпросът е дали са банкнотите на снимките са действителни банкноти или са ксерокопия на тези. Прокуратурата обаче би могла и разследващите органи да проверят всичко това. Вижте, и да стигнат до истината. Що се отнася до снимките? Това е може би най-тежкият за доказване казус от казусите около Бойко Борисов. Що се отнася до къщата в Барселона, нещата не стоят така. Ясно. Там има доказване. Така, аз бих влязла в дълбочина, но понеже бързаме да застегнем повече теми. Следващата интересна история е, че Ахмед Доган направи едно изявление, в което каза, че партията била, сега цитирам, опасно било да се превърне в корпоративна, платена, партийна организация. И предложи един от лидерите да бъде Пеевски, за който говорихме достатъчно. Всъщност за него никога не е достатъчно, но другия да бъде Джевдет Чакъров. Сега бих искала да покажем ваша снимка на имуществото на... Да, имотната декларация на господин Чакъров. Имотната декларация на Джевдет Чакъров. И да ви попитам, защо Доган слага човек, който и тогава, когато беше министър на екологията, също беше разследван? И той е много, много богат. На каква стойност е неговото имущество? Значително. 8-10 милиона не можем да евро говорим беше, с... И то само това имущество, което е декларирано. Най-вероятно е повече. Много повече. Но нека да направим една оговорка. Джевдет Чакъров е лице, което е същото съдебно минало. Няма санкции срещу него, за разлика от Делян Пеевски. Има... бекграунд, има минало на министър и то на относително успешен министър. Освен това, той не е християнин, той е мюсюлманин. Доколкото знам аз, той е от българо-мохамеданите, помаки, от района на Асеновград. Може би греша, понеже сега говоря без документите да са пред очите ми, но той е много по-приемлив
за електората на ДПС. Същевременно стана ясно, че най-вероятно Мустафа Карадая и Хасан Азиз, който беше кмет на Кърджали, са отстранени от Доган, защото си били купили доста големи имоти в Турция някъде. Въобще заради отношенията с Турция, където Доган е чувствителен. Ако има нещо нередно в тези покупки на имоти, има ли разследващи органи, които се занимават с това? За мен отговор е друг. Да. Първо, когато отидете в Турция и говорите с турците, всички не са били там по избори, те отбелязват, че начало на ДПС не е имало етнически турчин, освен може би момента, в който начало беше за много кратко този, който беше преди Карадая, който Лютви Местан. Може би това е, ако той се приема за относително чист етнически турчин. Да. Ахмед Доган е потомък. По принцип в Драндар живеят потомци на иранско малцинство, което въстава срещу султана. И понеже в Турската империя за политически престъпления не се налага смъртна присъда. С други думи, ако някой въстане срещу султана, той не се убива, а той се изселва. И тези ирански шиити са изселени в този регион на България. Като те се разделят, за да не бъдат компактна маса, да не организират нов бунт и така нататък. За турската държава и за представителите на турския етнос в Турция, това е смущаващо. Карадая също е българо-мохамеданин. Той не е... Така. Сега, обаче да се върнем на парите на Ахмед Доган, който още 95-та година си спомняме. Той лично каза в публичното пространство: аз съм милионер в зелено. Защо той сега се сети, че неговата партия била едва ли не щяла да бъде платена или да се превърне в корпоративна структура, като тя от самото начало си е такава. Спомняме си с мултигрупи и така нататък. Нека да покажем ваша снимка на Ахмед Доган с различни източници на средства и вашето разследване за неговите връзки и дейности, свързани с ТЕЦ Варна. Не само ТЕЦ Варна. Разбира се. Това е само едно малко. Труха. Вижте, по принцип, Ахмед Доган в българската политика е върха на политическото лицемерие. Той е много тясно свързан с Русия, респективно много тясно свързан и с Турция. Но когато някой от западните посолства търси експерт по някой въпрос, той отива при него. Знаете, че от много посолства той е посещаван за разговори. Не защото искат неговата благословия, а защото искат неговото мнение. Ахмед Доган осъзнава, че ако Пеевски оглави ДПС, в качеството си на санкционирано по закона Магнитски лице, той ще завлече тази партия към дъното. От друга страна, ще предизвика и отлив на електората, защото компактния турскоязичен ислямски електорат не го препознава за свой. Пеевски е там, за да откъсне едни стотина хиляди от ГЕРБ. Защото се очакват трусове в ГЕРБ. Защото много хора са несъгласни в ГЕРБ. Мария Габриел да поеме лидерското място в партията. А, например, Борисов да се оттегли, да стане почетен председател, да стане евродепутат или нещо от този род. Има премного кандидати за слава, които искат да оглавят ГЕРБ. И много хора, които са в тази партия, бидейки опортюнисти, биха се влели в ДПС. Нещо, което сме виждали многократно с хора от СРС. Парите на Доган, които се въртат през негови фирми, обръчи и така нататък, очевидно, някой разследва ли ги? Има давност. Има давност. Ние можем да разследваме покупката на ТЕЦ Варна, която сме направили. Можем да разследваме Росенец, защото той е прехвърлен във владение на Доган, смея да твърдя, въпреки че
юридическо лице от пенсионния фонд на Лукойл. Тези връзки са показателни. Не може да разследваме неща, за които имаме доказателства. За първия милион в зелено, който той е генерирал през 95-та, няма как да... Той не е бил 1 милион. Много ви благодаря за разговора. Исках да поговорим за делата срещу вас. Ще ви поканя отново. Има много за какво да си говорим. Много ви благодаря за този безкрайно интересен разговор. Благодаря на вас. Ще се видим след малко.